преобръщат колата. Също така малките грехове водят към големите. Онзи, който не се предпазва от малки грехове, той е способен да извърши и големи. Затова казва Мухамед салалаху алейхи ва салям: "Ма нахейтукум анху фаджтанибуху", онова, което съм ви възбранил, пазете се от него. Но тези малки грехове, които човек ежедневно трупа без да усети, Аллах азза ва джал с неговата милост е дал дела и превъзходство, когато ние ги изпълняваме, това да бъде причина нашите грехове да се простят. Такъв пример мога да дам с абдеста. В много от хадисите Мухамед салалаху алейхи ва салям казва: наистина рабът, му'мин или муслим, когато взема абдест и си измие лицето, греховете, извършени с лицето, падат с водата или последната капка вода, която се стича от неговото лице. Когато измие ръцете, казва, неговите грехове падат от ръцете му с последната капка вода, която пада от тях. Когато се измие краката, по същия начин. Или човек, вземайки абдест заради Аллах, това е причина Аллах да му премахне малките грехове. Друг пример е, когато човек дава садака заради Аллах, това е причина Аллах да му отстрани малките грехове. В друг хадис казва Мухамед салалаху алейхи ва салям: петкратната молитва и от петък до петък и от Рамазан до Рамазан Аллах опрощава малките грехове. Тоест между обедния и следобедния намаз, ако човек извърши малък грях, кланяйки киндията, примерно, Аллах му опрощава тези грехове. В друго предание казва пратеника салалаху алейхи ва салям: който вземе цялостен абдест в неговия дом, след това излезе и тръгне към джамията, няма момент, когато направи една крачка, една стъпка, да не спечели три неща. Аллах тяля му прощава грях, Аллах тяля му записва добрина и след това Аллах тяля го издига на една степен по-напред. От петък до петък също така Аллах азза ва джал прощава между два петъка на онези, които се кланят, малките грехове, извършени между тях. След това минаваме на големите грехове. Те се делят на видове. От гледна точка на грехове, които Аллах не ги опрощава или ги опрощава, от тази гледна точка учените ги разделят и казват: първият вид голям грях е онзи грях, който Аллах никога няма да опрости на своя раб или на човека, ако той не се е покаял от него. Това е кое? Ширк, съдружаване и неверие спрямо Аллах. Този грях на съдния ден Аллах тяля няма да го опрости. Втория вид грехове от големите спрямо тази форма, казват учените, това са грехове между рабът и неговия Създател. Тези грехове Аллах е склонен да ги прости. Когато човек се покая, дори да не се покая от голям грях на съдния ден, Аллах може да му прости този грях, може и да го наказва. Ако му прости, то това е с неговата милост. Ако го наказва за съответния грях, то това е чрез неговата справедливост и Аллах тя никой не ощетява от своите раби. Третият вид грях, който Аллах също няма да опрости, това нито е ширк, нито е вторият вид грях. Това е грехът, който се върши между хората. Вземането, даването. Кулхар, както се казва. Този вид грех е оприличен с зулум, угнетяване. А Мухамед салалаху алейхи ва салям казва: зулму зулумат йаумил кияма. Наистина угнетяването ще бъде мрак, тъмнини на съдния ден. Друга категория грехове от големите, които учените ги разделят, казват грехове, които са на самохвалците и онези, които се прикриват. Тоест, когато човек извърши голям грях, подобаващо е да направи покаяние, да се разкая, да плаче пред Аллах и да търси опрощение, но има група хора, когато извършат голям
голям грях се гордеят с него. Казва Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям: "Куллу умметин муафа илля муджахирун." Всеки един от моята общност може да бъде извинен, освен муджахирун. Казах: "Я Расулуллах, мислите?" Казах: "Онези, които вършат грях и на сутринта го разказват на хората и се хвалят с него. На тях Аллах няма да опусти този грях." Другият вид грях, това е човек, който е сгрешил спрямо Аллах, обаче изпитал срам и унижение и съжаление. На такъв вид грях и на човека Аллах му прикрива грехът в земния живот и му прощава този грях на ахирета. Следователно разбираме, че греховете първо се делят на големи и малки. Големите грехове, първата група споменахме, са онези грехове, които Аллах никога няма да опусти. Това е съдружаването, ширк или неверието. Несъмнено най-големият грях спрямо Аллах, това е съдружаването. Ако човек се замине от този свят без да се покае от него, без да повярва в Аллах, бъдете убедени, не 100, 1 милион процент този човек ще бъде от обитателите на огъня. Наистина единственият грях, който Аллах няма да опусти на съдния ден, това е ширк. Лукман алейхи салям, когато наставляваше своят син с златни завети, казва: "Я буней, ля тушрик биллахи шей." Ей, синко, не съдружава и нищо с Аллах. Защо? Казва: "Инне ширке лезульмун азим." Наистина ширкът е огромен гнет. Един сахаби казва: "Я Расулуллах, кой е най-големият грях пред Аллах?" Казва: "Ентежа биллахи нидден ва хуа халакак." Да сториш на Аллах равен, а той в същото време те сътворил. Коран Керим споменава за този огромен грях и за неговите извършители в повече от 95 аета. Се говори за ширк. Или в 96 аета Аллах азza ва джал говори за ширк, за мушрикун и за всички онези, които извършват този непростен грях. Но когато ние говорим за ширк, често пъти си спомняме ширка по времето на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, когато езичниците в Мекка се покланяха на идолите от камъни и от дървета. И всички ние се успокояваме и казваме: "Алхамдулилlah, днес ние не се покланяме нито на паметници, нито на икони, нито на божества от камък и дърво." Но тези хора, които се покланяха, арабите в невежеството, казваха: "Ние се покланяме на тях, за да се приближим до Аллах." Не, че те са истинските богове, които сътворяват. Не, че те са истинският Аллах, който сътворява и дава живот и така нататък. Те бяха убедени, че един е Аллах, който е на небесата, Творецът, съживяващия, умъртвяващия. Казва Аллах Та'аля в аят: "Уалеин саелтахум мен халака ас-самавати вал арда лекулунна Аллах." Ако ти ги попиташ: "Ей Мухаммед, кой сътвори небесата и земята?" непременно ще кажат: "Кой? Аллах." Но те служиха на идолите, за да се приближат до Създателя. И от тази гледна точка ние се успокояваме и казваме: "Алхамдулилlah, ние не съдружаваме." Но човек може да изпадне в ширк без да знае по отношение на неговото убеждение. Когато се съмнява дали аджиба Аллах азza ва джал е способен да сътвори всичко това, което виждаме и знаем и не знаем, човек се съмнява в способността на Създателя, ще изпадне в ширк. Когато човек изпълнява ибадет, може да изпадне в ширк, ако той не си го прави своят ният, своето намерение. Когато човек прави ибадет като заричане, незар или колене на курбан, може да изпадне в ширк, защото сме свидетели, че има мюсюлмани, които колят курбан на гроб, на мъртвеца. Казвам: "Това е правилен човек, това е влия." По този начин не съзнавайки изпадат в съдружаване. Човек може да изпадне в ширк, в съдружаване по отношение на илму лгайб, неведомото. Онова, което само Аллах знае.
Ние всички слушаме аята на Аллах Азza ва Джал, в който казва: وَلَا تَدْرِ نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَلَا تَدْرِ نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Нито една душа не знае какво ще се случи с нея утре и нито една душа не знае по коя земя ще почине. Мухамед салалаху алейхи ва салям, както в аята цитира Аллах Азza ва Джал, казва: ако аз знаех елгайб, неведомото, щях да увелича добрите си дела и нямаше да ми настигне злина или нещо лошо. Но илму елгайб или неведомото е нещо, което само Аллах Азza ва Джал го знае. Нито превъзходен пратеник, нито приближено велике. Следователно, ние разбираме, че неведомото бъдещето го знае само Аллах. Ако ни се разкрива нещо за в бъдеще от пратеника, то е чрез достоверен хадис или аят от Коран Керим. И за съжаление, днес сме свидетели как много от хората кланят петкратен намаз, дава садака, говее в месец Рамазан. Но когато го сполети един проблем, една беда, веднага почва да тича от врачка на врачка, от хожа на хожа, от шарлатани на шарлатани, всеки му взема парите, лъжи го, мами, които той му вярва. А който повярва на гадател, то тогава този човек изпада в неверие. След това, по отношение на ширк, казва Мухамед салалаху алейхи ва салям: „Ичтенибу себъ мубикат“. Предпазвайте се от 7 смъртни гряха, пагубни гряха. Първият казва съдружаването с Аллах. Абдулах ибн Абас казва: те не са 7, а са близко до 70. Или в най-огромният грях, за който говорим, това е съдружаването. Абу Хурейра предава хадис в сборника на имам Муслим, казва: наистина всеки понеделник и всеки четвъртък вратите на дженета се отварят и се опрощава на всеки един раб, стига той да не се съдружава с Аллах. Всеки понеделник и четвъртък Аллах тя отваря вратите на небесата, вратите на дженета и се опрощава на всеки един мюсюлманин, стига той да не съдружава с Аллах. Това е първата група. И втората казва: стига този човек да не се сърди на своя брат. Защо? Защото ние всички знаем, от тук, които казва Мухамед салалаху алейхи ва салям, не е разрешено на мюсюлманинът да се сърди на своя брат повече от 3 дена. И в края на хадиса казва: не се опрощава на онзи, който се съдружава с Аллах, и на онзи, който се сърди на своя брат. Тогава се провиква глас от небесата и казва: оставете тези двамата, докато се помирят. Вторият вид ширк, първият казахме, това е вторият вид грях, който е между човека и Създателя, от големите грехове. Първият казахме, Аллах няма да го допусти. Такъв вид е съдружаването. Вторият вид грехове спрямо Създателя или големи грехове, които са споменати като големи, както казваме Абдулах ибн Абас, и казва, те са по-близо до 70, отколкото 7. Защото в хадиса се споменават само 7. Но когато искаме да разберем определението за голям грях, казват учените, всяко дело, за което има хад, наказание в земния живот и обещание за наказание в ахирета, от Корана или Суннета, това е голям грях. Или всяко едно дело, което е извършено, когато го извърши неговият извършител, след това заслужава хад или да му се изпълни наказание в земния живот, или за това наказание се говори, че ще има огромно наказание в ахирета, казва, това е определение за голям грях. Такъв вид грях е зината. Казва Аллах Тяля: وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. И не приближавайте към прелюбодейството, наистина това е разпътство и злочест път. Такъв вид грях е завистта. Каза пратеникът салалаху алейхи ва салям: пазете се от завистта. Наистина завистта
изгаря доброто в човека, изяжда доброто в човека, така както огън изяжда сухите дърва. Такъв вид грях е кражбата. В ислямската държава, когато един човек си позволи да краде, за него има наказание да му се отреже ръката. Затова Аллах Теала казва в Коран Керим: и на крадеца мъж или жена отрежете ръката заради това, което са откраднали. Има цитат, следователно кражбата е от големите грехове. Такъв вид грях, завистта, причината да се извърши първото убийство на земята е завистта. Двамата сина на Адем алейхи салям, Кабил и Хабил, Кабил уби своят брат заради завист. Братите на Юсуф алейхи салям го хвърлиха в бунара, в кладенеца, заради завист, че тяхният баща обича повече Юсуф. Но тези грехове, които са между човека и Създателя, това са големите грехове. Ако човек извърши грях от тези грехове, е длъжен моментално да извърши тълбе, да се покая. Тук идва въпроса, ако човек умре без да се покая от съответния грях, учените казват, на съдния ден има две положения. Аллах може да му прости този грях чрез своята милост. И обратно казва, Аллах може да го накаже в джахенем заради този грях чрез своята справедливост. Но кой от нас е защитен и гарантиран, че Аллах може да му прости на всеки един голям грях? Всеки е длъжен да извърши тълбе тук на земята. Третият вид грях, който Аллах не прощава, това нито е ширк, нито грях към Аллах, това са грехове спрямо хората. Аллах азza ва джалля е най-справедливият.